Здравейте, уважаеми зрители! Честито Възкресение Христово на всички! Отново сме заедно, аз съм Ангел Гранчаров в предаването на Город. Днес бихме могли да поговорим по една тема, която така смятам, че е актуална, винаги е актуална. Изписана е на екрана. Формулирах един въпрос, който смятам за много важен български въпрос. Кой се опитва да подпали нашата българска черга? Искам да декларирам преди това, че аз не съм човек, който има такива наклонности към конспирациите и прочее. Стремя се да мисля реалистично. Обаче имам чувството, че не само в последните дни, но и от доста време, от голям период от време, у нас се провеждат такива мероприятия, най-различни събития се организират, инсценират и така нататък, за да се разпалва този голям конфликт, тази враждебност, която си съществува между различните етноси и най-вече между мнозинството, етническото мнозинство у нас, това сме българите, и ромското мълцинство или циганите, както ги наричаме. Аз смятам, че тази втората дума, която употребих, не звучи обидно, но бих желал да не обиждаме тези хора и бихме могли да ги наричаме и роми. Но има, разбира се, много по-обидни думи, които така много хора употребяват, желайки именно да обидят тези хора. Сега, тази враждебност, тази отчужденост си съществува и много сили у нас, някои сили, се опитват да се възползват, защото тази етническа карта биха могли да я използват в решаващия момент. Аз смятам, че този момент е настъпил. И тези сили се активизират и в последно време забелязваме някои неща, които така издават, които са симптоми, че нещата са назрели и че може да се случи нещо изключително опасно. А ние като общество сме длъжни да реагираме така, че да възпрем тези експанзионистични, да ги нарека, агресивни сили, политически, а също така дирижирани и отвън. Сега, иска ми се да говорим съвсем открито, откровено, да назовем нещата със собствените имена. Им имена, да не се закрием за такива думички, примерно зад кулисието се опитва да организира, да инсценира вътрешен конфликт, гражданска война, етническа война у нас, която може да бъде изключително тежка, опасна и да провали ред шансове, които имаме ние като общество, като държава. Така, предлагам ви ето да помислим по тези въпроси. Аз имам своето разбиране, бих могъл да го заявя още сега, съвсем категорично. Имам своите наблюдения, настроенията сред хората. Всеки от нас има такива наблюдения, всеки е призван, така да се каже, и дори от собствената си съвест да заеме позиция, да реагира. Има хора, които се увличат, някакви емоции са допуснали да ги овладеят и говорят доста така неща, които звучат агресивно спрямо ромското малцинство. Преди известно време някакъв наш сънародник, младеж, 24 години, бил в едно село, знаете, реши пред камера да набие едно циганче, едно момче на 17 години, Митко се казва, пък този побойникът, Ангел, който се оказва, че бил с патриотични така наклонности, наби го за едното нищо, че то бил, си позволи да каже, че сме равни, цигани и българи, сме равни. И той, видяхте там в това клип, че всички го видяхме, то около него се организира така един дебат. Сега някой ще каже, голяма работа, той е решил да се похвали патриотина, да се издигне така в очите на патриотичната част от народа, като си позволи подобно отношение към едно
дете фактически, което знаем там от неговата история, че работил за да се издържа, пък побойникът бил безделник или един вид се препитава, може би, с патриотизъм, не знам. Може би това ще стане и занаят у нас в един момент. Тия дни пък в Раднево, виждате, новините вечер са пълни, нали, роми набили някакъв българин и около това се организираха съответни демонстрации, народа се патриотичната част от народа, най-патриотичната, истинските патриоти, нали, се почувствали длъжни да реагират, повече не могло да се търпи и излязоха на демонстрации, издигали някакви такива лозунги. Видяхте вчера, аз се впечатлих от това, което каза една жена. Казва, идват и крещат пред нас българи, юнаци, цигани, тапаци. Това пак било, може би това е най-модерният лозунг, откъде го измислиха, каква е тая глупост. Обаче ето, дефилирали с този лозунг. И поставят отново въпроса, че имало незаконни цигански къщи, че трябвало да се разрушат, че трябвало да се възстанови закона у нас. Значи излиза, че ако човек и много други такива случаи имаше и впреди, знаете, тук в предишни години, случая в как се казваше това село, Ягодово, дето едно момче беше прегазено, нали, и тогава имаше, но се настроиха тогава хората, дето протестираха срещу цар Киро, нали, той понесе, нали, не успяха, но мен ми се струва, че тогава разиграха така нещо като генерална репетиция по този въпрос. Видя се как се реагират, нали, хората и че този, който е кукловода, нали, успя доста изводи да си направи, отигра го този вариант и сега в наше време, нали, все по-често, аз имам така лоши очаквания в тази посока, че ще провокират още по-лоши неща да се случат с цел именно да се появи тази малка искра, която е необходима, за да се подпали нашата българска черга. И тия хора са способни на всичко, вероятно. Залога е голям. А залога е България. Сега, някой иска да си върне България в своята орбита. Аз смятам, че силите, политическите сили, които работят за подпалването на нашата българска черква, за пълната дестабилизация на България, това е петата колона на Русия у нас, руските мекерета, които правят всичко, онова, което им се изкомандва от Москва. Те го правят това нещо с цел България да бъде откъсната от Европейския съюз, да бъде дестабилизирана. Правят нещо подобно на това, което се случва в Украйна. Сега според нашите реалности най-така благодатната възможност е да се сблъскат българи и цигани, българи и турци. Сега специално с турците се оказва май по-трудно да работят нашите, нали, приятели, нашите братия от петата колона на Русия, защото тези хора са, така казват, неподатливи на подобни влияния, но вероятно с ромското малцинство ще направят всичко възможно. Тия неща се случиха тук в съседна Югославия. Ние имаме вече един пример, който би трябвало да ни така послужи и да направим всичко възможно, да не допуснем у нас да се случат същите неща, кървища, кръвопролития, да стане така, че човек да не смее да излезе на улицата. Тия неща е съвсем реално да се случат. Аз го казвам това не защото имам някаква така лична психична особеност, защото разсъждавайки върху случващото се, съзирам една съвсем реална опасност. Нещата са сериозни. Призовавам да не ги подценяваме, да се замислим истински и да реагираме подобаващо като граждани и като зрели хора. Добър ден! Заповядайте. Ало? Да, заповядайте. Ей, господин начал, да чуя един умен българин да каже най-после истината, бе. Да чуя, да го чуя, че всичко идва от тази пъста пета колона.
Всичко идва от там, че игри, там се играят. Да чуя истината. Браво, господин Гаджалов. Хиляди пъти си това. Да. Ето има хора, които разсъждаваме в тази посока. Да, тази е истината. Колкото и да е неприятно на много хора, точно това е истината и не трябва да си позволяваме, нали, защото има, знаете, тук от десетки години у нас се работи, за да се създаде една митология, една лъжлива така психология. Това се внедрява в съзнанията на ученици, на всички. Нали, колко много ни обичат, сърдечно ни обичат руснаците, че ни желаят само доброто, нали, и че ние сме даже нещо като неблагодарни, нали, допуснахме ето да се откъснем от техните обятия, от обятията на тази, нали, имперска руска мечка. И сега си заслужаваме да ни нашляпат, нали, здравата. Сега, вярно, че сме в НАТО и в Европейския съюз, има известни неудобства това да го направят, а че го желаят нашите сърдечни кръвни братия от Москва, от Кремъл, разбира се, че го желаят да отмъстят, да нашляпат българите, защото вие видяхте те какви пропагандни филми направиха за България. Нали, България тиха умираят. Така нарече една рускиня пропагандистка на Кремъл, разбира се, срещу заплащане и в Русия, и у нас има журналист, способни на всякакви мерзости, и тя направи този филм. И в този филм цялата пета колона, за която говорим тук, там Андрей Райчевци и прочее, вие ги знаете, те са дежурни, дефилират по всички медии, вероятно получават хубави заплати тия хора от Русия. Или у нас от много години ги наричаме рубладжи, от Стамболово времето до сега. И в тези филм те си говорят на чист руски език, нашите другари петоколонници, и обясняват колко лошо било станало, когато свършил комунизма, как, нали, под влияние на лошия Запад у нас започнало всичко да пропада, нашия рай комунистически бил съсипан от лошите демократи, от лошите европейци, от лошите американци. Нали, и ние все повече пропадаме, страдаме и сега се налага да дойдат пак да ни освободят единствено нашите, нали, кръвни, любими братия, братушки и така нататък. И това е тезата на този пропаганден филм. И много други такива неща се въртат и в интернет, и в медии, и в тази, как да я нарека, че не гешарница ли, Алфа, телевизия, и която си е, нали, руска медия у нас, платена от руснаците. Как, колко злоба, колко жлъч се излъчва от тези медии, нали, срещу историческия избор на огромната част от българите, защото е факт, че огромната част от българите пожелахме в един момент да се откъснем от тази пагубна обвързаност с имперска Русия, с преди това с Съветския съюз. Ние не видяхме добро от руския експанзионизъм, нали, съветския, от комунизма. Те ни го докараха на своите танкове, те ни го подариха, те сложиха на власт комунистите. Всичко това би трябвало всеки българин, на що го е образован, знаеш, тия неща да ги е разбрал, да ги е оценил, но всичко това се тълкува в съвсем превратна посока. И ето сега дойдохме до момента, в който искат да си ни върнат в своята орбита. И са способни на всичко. Не трябва да имаме съмнения, никакви съмнения, че са способни на всичко. Нямат задръжки, те са го доказали в историята. Способни са на какви ли не злодеяния, мерзости, нали, провокации, всичко. Те не играят честно в тази игра. Между другото, ако можехме да им имаме известно доверие, нали, бихме могли нещата да ги поставим на друга плоскост, но те са доказали, че не заслужават доверие. Знаете каква имперска психология властва в Русия? В Русия в момента има нещо подобно на сталинизма и в още по-уродливи форми, нали, путинизъм, с, нали, всичките там, първо, никаква свобода в медиите, пропаганда, нали, тия отвратителни, гнусни имперски послания, нали, че руския свят е най-прекрасният, че руснаците са най-еди какви си били, нали, че
Запад е бил прогнил, че бил изгнил, нали, умиращ и така нататък, че тази зараза на свободата, на демокрацията не трябва да се допуска при нас, че ние сме един друг свят, нали, че не трябва да приемаме тия толкова злотворни според тях западни ценности и така нататък. Ако имате здрави нерви, пускайте си тези там медии, слушайте. Аз това нещо не мога да го слушам, защото съм, откакто се помня, се съм слушал такава пропаганда. Отвратително ми е станало това и нямам просто вече сили да слушам подобни неща. Добър ден! Добър ден, уважаеми господин Гранчаров! И искам да ви поздравя с на български Христос възкръсна, понеже и това се съм се чудил, защо казваме на руски Христос воскресе. Трябва да казваме на български Христос възкръсна. И в тази връзка може би сте гледали кагибиското изпълнение на руския патриарх на великденските празници, когато другаря Путин и другаря Медведев седяха с най-големите свещи отстрани и се правиха на най-големите вярващи. Този, който го откриха в Панама, там лъсна с колко милиарда, дето се правят на много православните. И по същия образец, за съжаление, се празнува и тук. 90% от духовниците в България ченгета и на първия ред най-големите атеисти с най-големите свещи. Как да няма тази пета колона? Тя не е спирала да работи, господин Гранчаров, за съжаление. Миналия път казахте и с право, че не обичате да казвате Александър Невски. Знаете, вие сигурно знаете, но да кажа за зрителите, когато се прави тая църква, точно един руски там посланник ли какъв беше, казва, ще я кръстим така, за да им превием вратовете. С умисъл е направено това. Най-големия храм, вместо да носи името, примерно Кирил и Методий, да го кръстим Александър Невски. А той същия Александър Невски, който също фалшиво го славят за някакъв светец, е приел исляма. Даже на неговия там, неговата корона има надписи на арабско-турски, ли той на стари години там приема исляма, няколко пъти става васал и на монголците, така че това е един измислен светец, който го славят за някакъв герой. Или както казваха, прочети един съветски учебник по история, за да разбереш какво значи лъжа. 70 години ни промиваха мозъците с тия лъжи за така наречените ни братя. И друг път съм го казвал, най-великите българи Левски, Раковски, Стамболов са казвали за ролята на Русия още по това време. Благодаря, че ме изслушахте. Благодаря. Така, само една малка така реплика, ако мога да се изразя по този начин. Господина каза относно Христос воскресе. Той ме поздрави, ето сега отговарям, воистина воскресе. Христос възкръсна е на новобългарски, на съвременен български език. Нищо не пречи, но традицията е такава. Христос воскресе. Той каза, че му звучи на руски. Наистина руснаците са възприели това. И сега интересно е това, че техният език, руският език, който е фактически изиграл обединяваща връзка там между различните територии, различни племена, които са се консолидирали. Между другото, Русия е наречена като Русия от преди около 2 века и половина. Преди това се е наричала Московия и прочее, имало и други. Петър Първи е нарекал Русия. Но те са благодарение на това, че български свещеници са дали, нали, занесли християнството там, разпространявали са църковни книги и всичко. Това е било на старобългарски език. Един така наречения, след това се е наречен църковно-славянския. Това всъщност е старобългарски език. И руският език
Всъщност е старобългарски език. Ние сме им дали и езика на руснаците. Те обаче не са успели да го развият, да го модернизират. Ето съвременния български е аналитичен език, няма падежи и прочее, а пък руския е останал на онова ниво, значи един вид консервиран и се е запазил. Това е интересен така, въпрос за обсъждане. И сега руснаците говорят на, всъщност на старобългарски език, така че на мен лично не ме дразни това Христос Възкресе, защото това е старобългарски израз и воистина Воскресе също е старобългарски израз. Руснаците го казват точно в този вид и ние го казваме вече по една традиция, която се е запазила. Така, а иначе за цялата тази мистификация, нали, тази лъжлива митология, която е наложена в тълкуването на най-новата българска история от освобождението, нали, от турско владичество до сега, трябва просто да се много да се дебатира и да се разбере каква е истината. Това се прави, знаете колко интензивно се водят всякакви дискусии, всекидневни, в интернет, по медиите, нали, електронните медии, които са доста така влиятелни у нас все още, не се водят чак толкова дискусии. Има си някакви такива непоклатими митове и ако някой се усъмни от тях и публично заяви съмненията си или се опита да ги разклати, такъв го обявяват за враг, нали, и почват да го оплюват и така нататък. Знаете, имаше такива кампании, примерно около Априлското въстание, там мита за Батак, много активен в тия неща беше другарят Гоце Първанов, агент от Държавна сигурност, т.е. човек на подчинение на руското КГБ. Така като казваме тази пета колона, нека да бъдем още по-така конкретни, нека да го осмислим това, защото тия неща се замазват. Пета колона на Русия у нас, и всъщност това е онази политическа сила, конгломерат от сили, който владее положението у нас, диктува. Независимо, че страната ни е в Европейския съюз и в НАТО, ние сме в този период, особено от 2001 насам, все по-ясно се забелязва, нали? Ние сме една мафиотско-олигархична държава и мафията и олигархията, която владее положението и диктува, е съставена от такива едни части. Първо, това е бившата комунистическа номенклатура. Тези хора, които диктуваха положението преди 89-та година, те владееха цялата тогава идеологическа, политическа власт. Те бяха поставени на постовете си от Москва. Тогава ние бяхме протекторат, ние бяхме колония, ние бяхме нещо повече от 16-та република на Съветския съюз. Даже просто беше глупаво да ни формално присъединя, защото ние бяхме най-верните и така нататък. Ние си бяхме провинция, губерния на Съветската империя, на империята на злото. Значи този слой, висша комунистическа номенклатура, тези хора успяха да овладеят, да превърнат онази там идеологическа, политическа власт в икономическа. Те се преобразиха за една нощ или за колко време там успяха да заграбят цялото национално богатство, цялата държавна собственост, или обществена собственост, както я наричаха, стана мина в техни ръце, предимно в техни ръце. Те са вече олигарси, милионери и така нататък. Тези хора имаха връзки, нали, не само с Русия и с света, външно-търговски дружества, организации. Сега, втория един много важен така, момент от петата колона на Русия у нас, или част, съставна част от тази пета колона, това са ченгетата от Държавна сигурност. Казахме, Държавна сигурност, това е факт, това не може да се отрича, е била винаги филиал на КГБ, на пряко подчинение на КГБ. Тия хора у нас, заедно с висшата комунистическа номенклатура, са най-важна съставна част, ръководна сила на тази мафия-олигархия, която заграби цялата държава у нас, цялото национално богатство, диктува положението, имам контрол върху медиите.
Тези хора, виждате техни там доверени лица, циркулират всяка сутрин в ранните, в утринните емисии, в сутрешните блокове. Те ни казват какво да мислим, какво е правилно и съответно изпълняват най-стриктно опорните точки, които им ги спускат пак от Москва, от Кремъл. И трети един момент, така най-ниш слой, но не дейте да го подценявате, според мен това са хора така, от мутренски, бандитски, милиционерски среди, които предишните така по-началните етапи на прехода бяха подценени. В един момент се възмутиха, че те не получиха никакви облаги и знаете, те в един момент дигнаха глава и в момента пък сякаш те са взели надмощие. Сега вярно, че те са пък на подчинение на другите два. Те, нещата са така дълбоко обвързани в едно кълбо от зависимости. Те изпълняват заповеди на Ченгетата, от Държавна сигурност и на най-влиятелните от бившата комунистическа номенклатура или техните наследници. Та, сегашната управляваща партия ГЕРБ е именно този трети слой, казахме, милиционери, мутри и прочее. Те успяха да получат политическа роля и си създадоха съответното място и получиха съответния дял от благата. Може би най-така интензивно в момента те се облагодетелстват и от европейските фондове. Сега, много съжалявам, ако някой човек има искрени такива любовни чувства и към Бойко Борисов, и към ГЕРБ, но и това трябваше да го кажем. Някои казват, че ГЕРБ, ето това е спорен момент, дискусионен. Аз бих пожелал да чуя тук различно мнение. Може аз пък да съм се заблудил. Нямам претенция, че съм непогрешим. Възможно и аз да съм се подвел. Смятат, че Бойко Борисов бил представител на дясна, проевропейска, с твърди европейски ценности, така и името, нали, граждани за европейско развитие на България. Но един наш журналист, Иво Инджев, който в момента, знаете, е блогър, той е изгонен от всички медии, в блога си нарича ГЕРБ граждани за евразийско развитие на България. Не за европейско, а за евразийско развитие на България. Той е на мнение, аз поделям това мнение, че Бойко Борисов е също от петата колона на Русия. Много така се опитва да балансира някакси, нали? Защото е притиснат, но в един момент той ще покаже на кого служи в най-решаващия момент. И ето сега аз бих желал пак да се върнем към темата, кой иска да подпали чергата и защо държавните органи у нас, властта, полиция и така нататък, не си вършат истински работата, защото нещата, за да не се допусне, нали, движение в тази опасна посока, предизвикване на пълна дестабилизация, тия държавни органи си имат съответните компетентности. Те трябва да си изпълняват, да си вършат работата. Ние гражданите пък сме длъжни да настояваме, да правим нужното, да оказваме натиск и полицейски, и правораздавателни, и служби за сигурност и така нататък, да си вършат работата по защита на националния, на държавния интерес на страната. Сега, ето давам ви един малък пример, защото ако разсъждаваме така много общо, може да, нали, нещата да се пак размият. Група цигани набили някакъв българин. Сега, побойниците, дали са цигани, българи, турци, арменци и така нататък, етническия им признак няма никакво значение. Те са просто побойници, извършили са нещо незаконно, престъпно деяние и има си органи в нормалните държави, така, които ги хващат тези нарушители и започва съответна съдебна процедура да си получат заслуженото. Не може да биеш безнаказано, не може да унижаваш дадени хора и така нататък. Който почне примерно пък да излиза на митинг и почва да издига лозунги, които предизвикват етническо напрежение, иска да разпали етнически конфликт, пак има органи, държавни органи по сигурността и следователи, и прокуратура и така нататък. Всички те трябва да си вършат работата като един точен часовников механизъм и
Начинът е прост. Който провокира етническо напрежение, върши нещо незаконно, създава опасност за сигурността на държавата, такъв трябва да бъде арестуван и да си получи заслуженото. Сега той може да се тупка в гърдите колкото си иска, че е голям патриот, обаче той изпълнява една заговорническа, подпалваческа, недопустима роля, престъпна роля. Това, че той се опитва да се прави за най-велик патриот, изобщо не може да бъде смекчаващо вината обстоятелство. Който иска да подпали, нали, социалния мир, етническия мир в страната, такива хора са много опасни и службите за сигурност трябва да си вършат работата. И това става в нормалните, в правовите държави, в които има законност. И тогава нещата си отиват на точното място. Не е начина, примерно, ние да тръгнем да протестираме срещу циганите и така нататък, и да, а в същото време органите, които трябва да решават отделните така конфликти, конкретни деяния, всичко е в тази област е конкретно и трябва всеки да си получава заслуженото, да не си вършат работата. И ние трябва да настояваме да започнат да си вършат работата. Вижте обаче как се свързват нещата с въпроси, които сме обсъждали от предишни теми. Имахме и за съдебна реформа и така нататък. Еми, изпуснахме решаващия момент да се направи истинска съдебна реформа. Нещата се размазаха и няма да има поврат в тази посока, за която Европейския съюз много настоява. Между другото, тук в скоби искам да кажа нещо, което според мен е много важно. Тази олигархия, мафия, аз я наричам Ченгисаро кагебистка мафия и олигархия, която е с така руски генезис, тя се управлява от Русия, това е петата колона. Те много искат в България да няма правосъдие, да няма организирана престъпност, корупция и така нататък. Защото това е естествената среда за мафията и за олигархията. Да има престъпност, да има корупция, както е у нас. А най-така нещо като, как да кажа, като рай за бандитите и за мафиотите е Русия. Там е ужасна корупция, ужасно беззаконие, там личността нищо не означава, никакви човешки права, човека го убиват и властта. Ето, Немцов го убиха на 30 метра от кремълските стени, дето камерите снимат непрекъснато, всичко беше заснето, няма убийци, няма правораздавателни органи, изобщо не си вършат работата, нали? Никой няма и намерение, значи да търси убийците, да въздава справедливост и така нататък. Значи, нас не искат, България в момента, ние сме допуснали това, формално сме към Европейския съюз, но няма всичко това, което е характерно за европейските страни. Да има истинско правосъдие, правораздаване, корупция и прочее, да са сведени до приемливи, нищожни размери. У нас са в невъобразими размери. Всичко е корумпирано. Навсякъде, в държавна администрация, всичко е корумпирано, точно като в Русия. И сега ние от една страна сме към Европейския съюз, а по ситуацията у нас е много родствена на беззаконието, на престъпността, на корупцията, характерни за Русия, за путинската империя. И тази пета колона държи да направи всичко, което е по силите да се запазят нещата и вече и формалната ни принадлежност към западните страни, към европейските страни, да бъде така премахната, да се скъса връзката ни, т.е. да ни изгонят най-накрая от Европейския съюз, като дестабилизират положението тук и в един момент ще направят така, по моето разбиране, така, това е част от замисъла им, народа, който му е до гуша дошло и е до такава степен объркан, толкова много е лъган, нали, че самия народ в един момент да възопие, нали, да почне да моли, нали, властта у нас, да се откажем. Защото всичко е изтълкувано в лъжлива светлина. Всичко у нас, за всичко у нас били виновни демокрацията, Западът, американците, кой ли не. Само тия истинските виновници
Нали, са, никой не смее да ги назове или ако ги назове, почват нали, да го оплюват по всякакъв начин. Имахме такива примери и за политици оплюти, които се осмеляваха да говорят истината, било в парламента, било по медиите. Изгониха ги такива хора. И сега нещата, виждате докъде сме ги довели. Тази същата мафия, олигархия, ченгетата, освен че владеят медиите, те вече се опитват да овладеят и улицата. Видяхте как си създадоха първо партия Атака. След това си създадоха барековите там юнаци, как да ги нарека, не знам какви бяха, с много пари, техника, всичко, правиха митинги, те се бориха за истината, нали? Срещу цензурата ли бяха, какви бяха. И излагаха сумати народ, ето Бареков сега си живее в Европейския парламент, не знам какво търси там, само какво му е такива като него. Щом изпращаме такива като него там, правете си сметка, ние самите, какви сме и какво заслужаваме. Та, появат се протестиращи, да речеме срещу нещо. Ето сега за какво протестират в момента в последно време. За съдебната реформа вече се... за българите в чужбина, дали да гласуват електронното гласуване, задължителното. Видяхте някакви такива промени имаше, които са незадоволителни от управляващото мнозинство. Тия протести са доста мижави, слаби, но винаги петата колона може да си организира контрапротест, намира си хора, плаща им, нарисуват им плакатите, виждате еднотипни плакати. Могат едновременно такива протести да организират не само в София, а примерно в 14 областни града. Както организираха срещу шистовия газ, проучванията за шистов газ. Това беше една брилянтна акция на петата колона. И Бойко Борисов само сякаш просто му беше нужен претекст и за два дни забрани проучванията, наложи мораториум върху проучванията за шистов газ, та да можем ние да получаваме скъпо и прескъпо руска газ, руски нефт и така нататък. Та, нещата, виждате, са доста ясни. Доста ясни, обаче се обвиват в една мъгла. И много хора, за жалост, много хора, моите наблюдения са такива, не знам какви са вашите, много хора у нас съвсем превратно в изкривена светлина виждат всичко. И дето казват, и зрители тук се обадиха, така са промили мозъците на много хора. Това е обърканост, това е неяснота, загуба на всякакви ориентири, че видите ли, американците ни били виновни за всичко, а пък руснаците били целите в бяло и невинни като ангелчета. Те ни мислят само доброто. В тази логика се разсъждава и това се натрапва. И аз също ви казах колко вредно е било всичко това, което е наблъскано в съзнанието на младите от училище и някои догми нали, се оказват свещени и непоклатими. А именно този мит за вечната нерушима българо-руска дружба. Добър ден! Ало, заповядайте! Добър ден, уважаеми господин Грънчаров! Казвам уважаеми, защото действително ви уважавам, но не всеки път съм съгласна. Един път спорих ми с вас преди време за турското робство, така и не стигнахме единство. Но сега ще спорим за нещо друго. Защо винаги повтаряте руснаците, руснаците, а ни казвате американците и турците и другите посолства, които бъркат в нашата държава? Първо искам да ви кажа, че ако смятате, че съм русофилка, вие ще избъркате толкова много, колкото оценявате и себе си. Аз не съм русофилка, нито мразат турците, аз съм толкова много българка, че никога няма да се продам и преди всичко, ще се остана и ще се умра българка. Но ми е чудно, какви електроцентрали имат руснаците у нас?
Какво искат от нас? Кой край ще от България да завладеят и какво строят тук? Църкви или джами, както турците? И понеже сте много умен и казах, че ви уважавам и моля ви, искам да бъдете обективен. Русия си е Русия. Колкото и да са мъчни хората, които я обичат, които я обичат. Аз 100 пъти ще повторя, че аз държа само за България, не за Русия. Но не съм съгласна с вашето мнение, защото вие непрекъснато. Кои посланници от Русия си бъркат лично в нашата вътрешна политика, както Турция и американците? Ами щом като толкова много ги хвалим тези нашите приятели, защо тези американци не закриха договорите на тяхните централи, а плащаме толкова много излишни пари, а ние изнемогваме? Мога да ви говоря по този въпрос много, но тъй като смятам, че вие сте по-умен, но защо така според мен залитате, няма да ви кажа. Защо? Но искам вие специално, толкова мъдър човек и толкова умен, да бъдете обективен. Сега искам да засегна съвсем един въпрос, ще го засегна тук в България. За социално слабите. Знаете ли, че аз бях в болницата и ме беше и срам. Не, че съм българка. Срам ме беше да го кажа пред циганите. Запомнете, те идват в болницата с чершафите си, с главниците, с всички удобства, натуфрени, напудрени, с одеколоните. И ние бехме две циганки, аз българката, която живее в България, която толкова много труд съм дала за тая България, защото аз не раснах те 26 години, а много преди това и съм участвала в цялото строителство на България, за което мога да говоря 5 часа по телевизията, какво сме строили и какво сме правили. А готуванците от 26 години дойдоха да го разрушиха и го излапаха направо, излапаха. И срам беше, пак ще си върна на това. Те нито един път ни ядаха от яденето, което даваха в болницата. Аз непрекъснато ядех от него, защото аз съм българка и съм богата. Не съм социално слаба с 200 лева пенсия, от която си плащам сама и ток, и вода, и телефон. И по два пъти някой път ми сменят лекарствата, както той път. Два пъти ми смениха на цяло лекарство по 64 лева, 120, и аз с какво живея, с някакви си стотинки, но пак не се оплаквам, защото над мен е България, не аз. Аз не съм важна, но искам да кажа, защо има социално слабани, слаби са най-много от мълцинството, когато вие си нямате на представа в какъв разкол живеят и какво ядени идат и с какви пари разполагат. Това беше втора част върху моето изказване и ако е възможно, искам някой ден да поразсъждаваме върху този въпрос. Кои са социално слабите в България? Защото аз не мога да отида да открадна, ако ще и прищували пари да мина. Аз не съм възпитана и сърцето ни ме го дава. Благодаря ви и все пак, че ми слушахте, но моля ви се за първата част да ми отговорите, защо толкова много Русия ни е оправдава. Не смесвайте двете неща, но къде са тяхните посолства? Къде са тяхните претенции за взимането на България? Ами хайде да вземем сега господин Лютви Местан, с който отдавна аз имам претенции към него. Ами аз лично съм гласувала за образуването на тяхната партия. И сега какво трябва да слушам? Срам и позор по телевизията. Ами като е роден в България, Аланково, какво ни прекъснато ми месиш Турция? Ти си обичай, но ти първо трябва да гледаш държавата, която живееш, а не да я продавате пред очите ми и да се правите на разни свети, атлантисти и какви ли не. Ето, това е, което пречи на България. И това са хората, които пречат. Американските посолства, които не милеят за България. Не ми ги хвалете, аз знам история.
толкова много, че съм казала на този, сега в момента, Сайдоса, който води телевизията. Ами аз мога да се изправя пред целия град и да отговарям на всички въпроси, които ми задават. Нищо, че съм на 82 години. Аз когато учих, моето време се учише. Господин Грънчаров, вие го знаете, учиха се ценности и на морал, и на всичко. И ние не го забравихме. А сега на какво се учи? Няма да говоря за господин Бойко Борисов. Аз един път съм казала, че когато си ученик, вие сте в тая сфера. Знаете кои ученици получават двойки? А той всеки път получава двойки от Европейския съюз. Е, как ще ни управлява? Как ще сме добре? И как те 240 депутатите с изключение на някой могат да ни управляват? Ами те са само лъпачи. Защо си взимаха сега по 10 дена или колко отпуска? Защо? Ами дайте ги на народа. И пак ще кажа, много мога да говоря. Да. Причинявам, че вие сте пълмин от мене. Говорете вие. Благодаря. Извинявайте лично вие, ако нещо съм сбъркала пред вас. Благодаря. Благодаря, много хубаво изказване направихте. Това, че мислите различно, е съвсем нормално и естествено. Аз не бих желал, даже щях да съм много така, да ми е неприятно, ако всички почнат да мислят като мен, няма да е интересен живот тогава. Но това, че имаме спорове и различия и че това именно обославя нуждата да разговаряме, има смисъл да разговаряме. Сега вие си казахте вашата позиция, аз си казах моята. Сега, разбира се, аз тук нямам това време, пък и бързам винаги. Много съм притеснен, вероятно ми личи това. Защото един въпрос, за да се осмисли цялостно, си иска доста повече време и аз само штрихирам нещата. Сега в случая госпожата съвсем основателно каза, че аз не съм говорил за други хора, така, тя каза посолства и прочее, Лютви Местан спомена и прочее, които са, играят също роля в тези събития. Между другото, само така, въпросът е наистина много голям. Той е за цяло едно предаване. Бих желал само това да кажа. Същия този Лютви Местан, който напусна ДПС, видяхте каква по какъв зрелищен начин напусна, как Доган, нали, първооснователя, вожда на ДПС се изказа, че той бил направил фундаментална стратегическа грешка Лютви Местан и веднага го махнаха. След това той създаде друга партия, нали, ДОСТ и така нататък. С участието, разбира се, беше поканен дипломат, турския посланник и други отидоха там, нали, официални всякакви лица от турския парламент. Сега, госпожо, обаче не бива да се връзваме така, това са така плоски, прозрачни ченгесарски номерца. Лютви Местан също е служител на Държавна сигурност, бивша, няма такива бивши, те няма как да станат бивши, той също играе в този сценарий, той играе друга роля. Те, Догани, този, Сидеров, играеха роли, зададени им, нали, от един и същи център. И те взаимно си помагаха много добре. Те си партнираха както футболистите, нали, си подават топката или там, хайде да го кажем, както в тениса си подават топката. По същия начин и тук си играеха за учени роли точно от един и същи център. За трябва човек да е абсолютен наивник, да мисли, че Местан ги прави тия неща, защото пък бил, видите ли, под зависимост от турското посолство или от Турция и така нататък. Той играе тия неща, изпълнява поръчки пак от същия център, първоисточника, нали, главния команден пункт на петата колона, служители на която са и Доган, и Местан, и Сидеров, и цялата тази така, пета колона у нас е Москва, Кремъл, Путин. Той издава директивите, оттам тръгва всичко. И те играят една и съща игричка, съответно различни роли. Сега, дали Турция се меси, дали Америка се меси, първо трябва твърдо да кажем, че Америка е наш съюзник. Колкото и да е мъчно, ако иска някой, може, нали, да получи
там нервна криза, като слуша тези неща. Но ние сме съюзници с Америка, с Съединените щати, с Европейския съюз. Ние сме част от НАТО. И те имат така съюзнически дълг да ни помагат. Ще се налага да ни помагат много. Ние в най-тежките изпитания, които ни предстоят, залагаме на цялата сила и мощ на Америка. И слава Богу, че е така, защото ако го нямахме това, вижте в какво положение се намира Украйна. Украйна е в страшно положение и ние щяхме да бъдем в същото положение. Добър ден! Заповядайте! Ало? Да. Господин Качанов, едно съвсем леко допълнение, мъничко, така може да, ли? Да, да, разбира се. Госпожата да ви припомня, че първата съпруга на уважаемия и високо уважаемия от нея господин Лютви Местан е рускиня. Това първо. Второ, господин Ахмед Доган в едно посолство ходи всеки ден. Ама не е турското. Не е американското. Аз предлагам Мания да се научи да пита къде ходи. Да, да. Така. А в руското посолство ходят доста и руският посланник направо доста арогантно държане, ако сте слушали неговите интервюта. Аз искам да кажа нещо. Аз съм руски възпитаник, аз имам руска диплома. Аз съм завършил в Санкт-Петербург 83-та година в условия на комунизъм и така нататък. Учих философия. Имам приятели руснаци. Не дейте да мислите, че това като говоря, нали, съм просто имам някакво лично настроение срещу Русия и срещу руснаците. Аз знам много добре, че руският народ е много изстрадал, най-изстрадалия от комунизма народ. Страшно. Неща, които са непостижими за здравия разсъдък, са се случвали в Русия. Такива издевателства, такава бедност, знаете, гладомор и така нататък, концлагерите, всичкото това са го преживели руснаците. Да, обаче ефектът от този комунизъм е много злотворен. Значи тия хора вече сякаш в масовия руснак се е убил усета към свобода. Свободата този масов руснак я възприема като нещо страшно и опасно, недопустимо. И тези хора са и от имперския период на развитие на Русия са привикнали към това да има господар, който издава заповедите, а пък всички слушат, подчиняват се. Т.е. една робска психология, един робски манталитет, който комунизма засили до неимоверна степен. Сега тия изстрадали хора е много трудно да променят съзнанието си, да започнат да мислят трезво. Разбира се, има реалистично мислещи хора с нормални човешки ценности и в Русия. За жалост е едно нищожно малцинство. Ситуацията е аналогична и у нас. У нас истински свободолюбиви, проевропейски мислещи хора са, или дясно мислещи хора, ако искате ги наречете. Това са едно нищожно малцинство. Автентично мислещи, защото има много хора, които могат да се представят за какви ли не, обаче по начина на говорене, по поведението особено си личи, че спекулират, злоупотребяват, не са истински, примерно, свободолюбиви хора, не са демократи в истинския смисъл на думата. Пълно е с такива. Ментета всякакви у нас, колкото искате. Идеята ми беше искам да кажа това, че нямам никакви такива глупави предубедености спрямо руснаците. Те най-много ще платят, те ще платят най-жестока цена за това, че се поставих. Първо, аз и не вярвам на тази пропаганда, че 85% от руснаците били беззаветно предани на новия си император, вожд Путин. А това е една фалшива статистика. В Северна Корея 99% и 99% не обичат вожда. Трябва да си идиот, за да вярваш на такива статистики. Аз смятам, че в Русия нещата са доста непредвидими. Много скоро тази хунта, дето управлява Кремъл, КГБ-ска хунта, те си чупат главите, само че могат да направят страшни поразии. Не само в Русия, не само в Украина, не само в Грузия и къде ли не ги правиха, но и в България могат да направят.
И ние ето днес се опитахме да осмислим тая опасност, много сериозна, която се подценява и знаете с така усилията на медийните мерзавци на петата колона, за които казахме дефилират всяка сутрин по всички блокове на националните медии и ни убеждават кое е правилно, нали, да изброявам ли имена, има ли смисъл. Те са професори с титли, нали, фалшиви, разбира се, професори. Те ни казват надменно как трябва да мислим, коя е истината. И просто други гласове, алтернативи у нас не се... Чувате ли се чуват така в такива места, ето както тук, където много малко хора ще чуят това, което говорим и ние не можем да променим нищо. Ние сме, дето се казва в поговорката, кучетата, дето си лаят, а кервана си върви. Какво можем да направим? Как да се организираме така, че да повлияем, да противодействаме? Защото е много опасно, наистина ще ни подпалят чергата. Те са способни на всичко. Вижте какво направиха между два братски народа, украинския и руския, и изпращат там облечени в маскировъчни костюми руски войници, представящи се за местни опълченци, не знам си какво, били си купили от бит пазар автомати Калашников и дори танковете си били купили на черно. Как е възможно това? И се води война. Русия не признава участието си в тази война. Сега за България специално, вие имате информация колко руснаци си купиха имоти. У нас 300 000 си купили недвижима собственост. Няма нищо лошо. Нека си купуват. И англичани си купуват. Разбира се, по-малко. Сега, дали не се опитват руснаците да колонизират така Черноморието и в един момент да кажат, има руско малцинство, хайде да организираме един референдум, както стана в Крим. Примерно във Варна, руснаците живеещите, искат ли Варна да стане руски, да се присъедини към руската империя. Колко му е, ако след някоя и друга година във Варна се появи едно много кресливо руско малцинство, което да каже, нашите права са нарушени и искаме да си се върнем към родината. Говори се даже, че и в Аляска руснаците искали да организират такива мероприятия, за да си отнемат Аляска. Тоест експанзионизма, империализма, идиотизма на управляващите в Кремъл е неописуем. И ние сме прицелна точка. С това искам да завърша за днес. Благодаря за участието на всички. Тия, които са се ядосвали, като са ме слушали пред екраните, нека да поразмислят. Аз съзнателно отправих такива провокации. Трябва сериозно да се мисли, да се тревожим, да се възмущаваме, да роптаем и да най-накрая в резултат на всичко да направим нужното да предприемем реални действия. Може би се наложи да тръгнем по улиците, да протестираме, да искаме правоохранителните органи да си вършат работата, но да запазим мира и движението ни към толкова желания просперитет в България. Всичко добро, до нови срещи!